Хотспот. Ние питаме, вие отговаряте. Защо не успяхме да превърнем България в чиста и свята република? Защото мафията командва тук. Цяла България е мафия. В момента лицето на България, т.е. парламента, е на такова ниво, че какво става за останалите хора? Може би всичко опира до съзнанието на хората, до съзнанието на всеки отделен човек, защото мисля, че няма друг начин. Ако всеки един няма отговорността да пази, то няма как да станат нещата. Еми не става, защото си да ръководството такова. Нали? Трябва горе да се обърне по-голямото внимание. Нали? Най-важното на младите. Работата да се създаде. Да не отиват по чужбина, да се бъдат в България. Ами защото не ценим хората, които направиха България просперираща. Имам предвид Стефан Стамболов. Защото Стамболов е завършения политик български. Не само поет, не само революционер, а и политик. И след като една велика държава помогна той да бъде убит, нашите политици са вече плашливи. В България, ако някой пречи на тая държава, това са тия дружения, организации и да ви кажа, турския въпрос е най-сериозен. Еми, поради алчност, може би. Защо не успяхме да превърнем България в чиста и свята република? Защото не помня името на Левски. Хотспот. Ние питаме, вие отговаряте.